Спарки. С него ще покажем част от една доста интересна за българския пазар вече манипулация. Почистване на зъбен камък без опойка. Спарки ще иска да се обърне на другата страна. Винаги му е по-интересно да гледа задната част на салона. Ето в какво състояние са неговите зъбки. Това ще бъде само поддържаща терапия, тъй като Спарки вече е бил наш клиент. Така изглеждат зъбките. Последното му посещение е било преди около 3 месеца. Той е доста редовен. И се надяваме да остане с такива здрави бели зъбки много дълго време. Нещо повече за тази манипулация мога да кажа. Първо виждате, че се прави без да се опояват кученцата, което е нещо доста приятно за стопаните. Подготвяме с малко паста за зъби, която ще остане в устната кухина, докато подготвим четката с неговия персонален накрайник. Важно е да се знае, че всяко кученце си има своят персонален накрайник, който в случая си го донесе Спарки. И, както виждате, четката вече е включена, без вибрация, без нищо, което да притеснява кученцата. Това, което правим в момента, е слагаме на всяко зъбче за няколко секунди, за да може да помогне за разграждането на зъбния камък. И сега, след като направихме първоначалното почистване с четката за зъби, сега продължаваме с един медицински инструмент, с който всъщност ще отделим цялата на събрана плата от зъбчето. Има нормална лица. Важно да се знае, че има кученца, които са с доста по-сериозно натрупване на зъбния камък, с болезнени венци. И не за всички е подходяща тази манипулация. Тъй че, разбира се, на първо място трябва да се направи консултация с ветеринарния доктор на кученцето. И чак тогава вече може да се подходи към такъв тип. Една идея по-козметична манипулация, която може да бъде предложена в друго салон. И с финалното полиране вече завършваме зъбките на Спарки и той ще си тръгне с една прекрасна и лукава усмивка. Ето така, само да се изпихва, ако може да прави малко тепене към господина. Зъбките са ми. Давай да полираме другите зъбки. Малко космичета. Стремираме. Така.